Уважаеми приятели, брати и сестри, отново стоим заедно пред Божието величие, за да просим скъпоценните истини, които Той благоволи днес да ни представи, за да може сърцето ни да се приготви за скорошната среща, която църквата ще преживее с Христос. Но преди това, нека да поканим Неговото присъствие между нас с молитва. Господи Небесен, толкова слаби сме в този свят. Изпратил си духът, изпращаш ли благодат, за да ни правиш силни. Моля те, Татко, помогни ни да ценим всичко, което правиш за нас. Осъзнаваме и разбираме колко кратък е живота на земята. Осъзнаваме и разбираме, че ако не стоим до теб и не се хванем за обещанията ти, ние няма да успеем. Винаги дявола ще ни пресяви, винаги ще ни спъва. Затова моля те, помогни ни от тук насетне, църквата ти, народът ти, да възкръсне от духовната смърт, за да може отново да се върнем при тебе и изворът на спасението и живота ни. Моля те, подготви народът ти, подготви ни всички, които слушаме словесата ти, за да не се отделяме от пътят на истината. Чрез Христа, сега ни дай, Господи, и скъпи истини от тебе, които да прозрем, да видим, да схващаме и разбираме, защото знаеш, че ние сме естествени хора, които не могат да разбират нищо духовно. Моля те, подари ни сила от небето и разбиране за волята ти. Амин. Скъпи мои приятели, брати и сестри, истина е, че в този свят има две категории хора, които ще чакат своят Господ и Спасител. Библията ни каза, че тези категории хора, едните ще бъдат хора, които са осмивали Христос, истината за Него, пренебрегвали са всички онези благодатни истини, които Бог благоволи да им изпрати, но накрая ще съжалява, защото ще са осъзнали, но късно пропуснатата възможност. Другата категория хора ще бъдат хората, които от сутрин до вечер са мислили за Божието име. Хората, които са се събуждали с желанието да служат на Господа, защото това е била радостта на живота им. Хората, които са мислили всеки ден за Неговото име и са го споделяли на другите, това ги е правило силни, това е държало жива вярата в сърцето им и това ги прави посланници на спасението в този свят. Апостол Павел казва, че двете категории хора се различават с това, че едните разбират, а другите не разбират. Едните са подготвени, а другите не са подготвени. Едните са силни, а другите са покварени. Когато погледнем в библейския текст, ние разбираме, че Господ Бог в своят спасителен план е предвидял за нас възможност да се върнем отново, за да спрем в грехът да живеем, да бъдем силни и мъдри и да познаем дълбочината на Божиите словеса. И след това, скъпи приятели, всичко, което Бог ще направи е, всъщност да ни помогне да не останем естествени хора, защото естественият човек не разбира това, което е духовно. Затова и Библията говори, че ние трябва да мислим за тези неща. За тези неща, които ще ни помогнат или ще ни пречат. За това, от коя категория хора ще бъдем аз и ти. Да, в сърцето ми днес копнея и основно Божията радост прилива в мен, когато си мисля за Божите обещания и за това, което Бог приготвя за нас на небето. Но започвам да се боя, когато си мисля за тези хора, които са били също като мен, и те може би са мислили като мен, още малко време ще се подготвим, няма да ни подмине. Дойде ли времето, ние ще го усетим. И тогава са били горчиво излъгани, с пропуснати възможности и никаква надежда. Така че трябва да погледнем в 1 Коринтяни 2 глава, 14 и 15 стих, апостол Павел, вдъхновен от Святия Дух, казва тези важни истини за всички чакащи Христос да дойде отново. 1 Коринтяни 2 глава, четем 14 и 15 стихове, ето какво споделя Божието Слово. Но естественият човек не подбира това, което е от Божия Дух, защото за него е глупост. Не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно.
Всичко, което се случва с естествения човек, е, всъщност никога не може да преживее. Истината, която Бог е оставил в Словото си, за да може той да разбере и да има плод от всичко, което ще преживее чрез истината. За него всичко е глупост, подценено. Никога не гледат насериозно към думите на Господа. И накрая се стига до там, че човекът загубва способността да разбира духовната част на живота. Нищо духовно не е останало в нас. Естественият човек не разбира, нито може да разбере. Което ще рече, приятели, че отдавна Святия Дух е пропъден. Святия Дух не му е позволено да намери своето място, своето водачество, което да може да ни подскаже от време на време онези истини, които ги забравяме. Естественият човек, приятели, това, което преживява, е неразбиране, защото е изгубил духовността си. Тогава 15 стих казва: но духовният човек изпитва всичко, а него никой не изпитва. Тоест, ние трябва да знаем, че това, което преживява духовният човек, е всъщност способността му да синхронизира поведението и действията си с силата и ръководството на Святия Дух. Той никога не влиза в противоречие с Божията воля, защото за него е наслада ръководството на Святия Дух. За него е наслада тогава, когато той избира да върши правото и истинското, защото той надгражда ден след ден и израства в пътят на спасението. Затова Бог е създал човека по свой образ и подобие, за да носим духовната част на живота в себе си. Но пък дяволът ни създава, когато ние му позволяваме да ни плени, създава ни неспособни да схващаме нищо от духовното. Не ви ли се е случило някой път трудно да се молите? Дори започнахме да губиме способността си, сякаш да се молим нормално. То с мъка трябва да изкараме думите от себе си. Когато сме в средата на приятели, говорим много, но когато трябва да споделим на Бога, сякаш нещо ни открадна думите. Сякаш нещо изчезна от нас. И нищо не изпитам в сърцето си, когато говоря с Бога. Първият човек живееше така, както Бог бе му дал интелект, доброта, схващане за живота, и това бе духовният човек. Господ в началото при сътворението не ни е създал само като естествени хора, но Бог ни е създал като естествени хора в истината, които са позволили на Святия Дух да работи в тях, и те са се превърнали в духовни личности. Днес ние, като Негов народ, трябва да признаем, че ние често пъти избираме другата страна на живота и отхвърляме желанието на Господа да ни направи духовни. Питам, братко и сестро, теб, ти духовен човек ли си? А ако си духовен, ще разбираш нещата духовно. Пред теб ще се отварят цели богатства от светове и истории. Ако си естествен човек, винаги Словото Божие ще бъде за тебе скука и нежелание да се срещаш с Него. Грехът разрушава тази последователност на доброто в нас. Грехът разрушава и ние започнахме да прескачаме. Ние сме неспособни да броим. Да броим правилно, да броим без грешка. Започнахме да прескачаме тази последователност, защото Сатана успява да поставя спънка и ние някой път прескачаме като развален апарат, който не може да заработи. Да, в него има живот, но онова, за което е предназначен, не може да свърши работа. И той подреди в сърцето на човека съвсем друго. Грехът, който идва, често пъти ни поставя с друго мислене, заставайки пред Бога. Бог ни говори: погледни наляво, но ние толкова сме се дезориентирали, че ние поглеждаме надясно. Бог казва: помоли се, аз казвам: защо сега трябва да се моля? Може би не е време. Духовният човек не подбира и често пъти не схваща как грехът може подобни неща да прави, както и естественият човек не може да подбира и разхваща какво пък прави духовния. Така както е преценявал нещата преди, сега корено вече са се променили. Някога духовният човек е имал трезва преценка.
Някога духовният човек не му е било трудно да различи само от един поглед греха. Сега вече се чудим, грях ли е, не е ли грях? Черно ли е, бяло ли е, напред ли, назад ли? Защото това успя да твори от нас Сатана. Понеже сме отворили сърцето си, па сме му и дали желанията и плановете, и затова днес ни направи неспособни, с различна преценка в сърцето ни, която често пъти не е естествена и истинска. И това го виждаме често пъти в много хора на този свят. Ние можем да видим докъде са стигнали естественият и духовният човек. За естественият човек няма примирение, докато не търси отмъщение за себе си. И ние виждаме тази история в Каин и Авел. Двама братя, които са живеели заедно, хранили са се заедно, но единият бе духовен, а другият бе естествен. И затова естественият не можа да се успокои. Той не намери друго нещо, освен да роди сърцето му, че трябва да отнеме живота на брата си. Естественият човек винаги ще иска да ни води до това да нараняваме другите, защото, скъпи приятели, ще дойде време, когато ние ще осъзнаем какви грешки сме допуснали и колкото повече сме грешали, толкова повече ще ни боли. Не за това, че Господ Бог не ни разбира, но за това, че ние не сме разбирали Бога. Така Авел е трябвало да загуби живота си от естествения човек на този свят. Авел е трябвало да загуби себе си, защото естественият нямаше примирение в сърцето си, докато не пожали брата си и посегна, за да отнеме неговия живот. Обяснявайки поведението на първия човек, на духовния, Павел казва следното нещо в 1 Коринтяни. Нека да го прочетем. Първата глава, 20 до 21 стих. Четем. Коринтяни, първата глава, 20 до 21 стих. Къде е мъдрият? Къде е книжникът? Къде е разисквачът на този век? Не обърна ли Бог в глупост светската мъдрост? Защото, понеже в Божията мъдра наредба, светът, скъпи приятели, естествените хора, с мъдростта си не позна Бога. Благоволи Бог чрез глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите. Това са думите, записани в Божието Слово. Естественият човек не разбира нищо. Ето това е поведението и резултата на естественият човек. До там сме го докарали, да не разбираме нищо. И все се налага някой път да ни подсказват. Ние трудно взимаме решение. Често пъти ми се случва, че не мога да взема решение. Това ли да купя, другото ли да купя? Това ли да облека, друго ли да облека? Това ли да ям или другото? Защото дяволът ни превърна в естествени хора. Ние трудно взимаме решение и ако ще сме го взели, то пък ще бъде пълна пародия. То ще бъде винаги нещо, което ще засегне лично нашия Бог и този, който е възлюбен от Господа. Той е човек, който ги гледа през очите на своят интерес, на своето господство, на своите страсти, на своето величие, на своето отстъпление, с аршинът на света мери. За него духовността е всъщност не е така важна, както го гледа духовния, но естествения. Човек казва, че е по-добре да следваш принципа око за око, зъб за зъб, отколкото да прощаваш, дори когато наистина пред теб застават много близки хора. А ако не можеш да го направиш, тогава, приятелю, ти си се превърнал в естествен човек, който служи на плътта и няма желание да угажда на Господа и Неговата воля. Не знам дали сте се молили някога с молитвата: Господи, искам да ти угодя. От тогава до сега какво ли сме угодили на Господа? Трябва да си признаем. В какво съм се показал достоен и верен пред Бога? Естествено, приятели, ние стигнахме до там, че в нас няма желание да се покорим на Божествената воля, на Неговият закон, на Неговите изисквания. В естествения човек няма никакво желание, нито сила да се подчини и да се съобразява с Божията воля. Сила ние духовна можем да придобием единствено когато искаме от Господа да станем духовни хора. Тогава Сатана не може да те плени в греховете ти, защото ти си ги оставил, изповядал си ги и сега си станал Божий слуга. И служиш
единствено неговото име. Духовният човек подбира и схваща всичко. Тогава дълбочината на Словото за теб е фарът, който свети и осветлява пътя ти. Божието Слово става светилник на нозете ти и виделина на пътеките ти. Библията, когато ни говори за естествения човек, ни говори, че той се занимава само със своята физика, с неговите собствени влечения на живота и с страстите на греховното начало, вложено в нас. С това се занимава греховният човек. От сутрин до вечер. Какво ще ям? Какво ще пия? Какво ще направя? Как ще се угодя? Приятели, за съжаление започна естественият човек да подбира нещата на щастието на парче, ако мога да ползвам тази дума. Знам, че след това ще съжалявам, но сега искам да усещам, макар и фалшива наслада на това, което ще е грях, да го направя, но след това ще съжалявам. Еми нищо! Както всички хора ще страдаме, но на парче ще го направя. Ще го направя днес, ще го направя утре или други ден, винаги когато Сатана ми даде възможност да се случи това с нас. Но духовният човек знае, че той трябва да надгражда, а не да събаря. Той трябва да гради, а не да измисля неща, които ще бъдат временни и естествено Сатана лесно да ги преодолее и да ни събори. Павел казва, че този грешен човек, за когото Павел казва, трябва да цени Божията правда, да благоговее пред Бога, да ходи по пътят на преобразяването. Тогава, скъпи приятели, ние можем да намерим спасение за себе си. А ако днес сме естествени хора, колко пъти си идвал пред Господа, да не кажеш нито думичка, защото този, пред когото стоиш, осъзнаваш, че той е този, който единствен може да намери правилното решение за живота ти. Чул съм един интересен пример. Искам просто да го споделя. Чул съм за един човек, който в Китай е бил брат-адвентист, но поради неговата вяра и убеждения винаги имал проблеми с правителството, винаги имал проблеми с местната власт. Тогава чува глас: стани и замени! Стани и замени от този град. Време е да напуснеш. Тогава той каза: аз къде ще замина? Нито пари имам, нито паспорт имам, нищо нямам. Стани и замени. И той става и тръгва към гарата, ама как, с какво, как ще пътувам? Какво ще се случи с мен? А паспорт нямам, всичко ми е взето. По пътя, приятели, намира паспорт. Обаче там не е неговата снимка. Какво да прави сега? Как да мине през властите, за да го пуснат, да се качи и да отлита там с този полет, който е за друга държава? Обаче чува глас: сега, когато си намерил това, отиди там, каквото имаш, купи като билет, но няма да говориш с никого. Това е уговорката между мен и теб. Няма да говориш с никого. Отива и когато се реди на опашка, човешкото в него естествено се притеснява. Сега, когато подаде документа, той не е негов. И името му не е негово. Какво ще се случи? Подава документа, човека започва да гледа паспорта, гледа го него, гледа паспорта, гледа него и казва: господине, ма това не сте вие. И брата замръзва. Да, обаче си спомня, че Господ каза: няма да кажеш нито дума. И той стои, мълчи и се смее. И тогава той казва: ма господине, вие разбирате ли, че няма как да ви пуснем? Това не сте вие. Дайте вашия документ, това не сте вие. Брата стои пак и само каза: господи, в сърцето си се моли, моля те, ти ми каза да не говоря, сега е твой ред да направиш нещо. Тогава той държеше служителят паспорта, каза: и въпреки всичко, сложи печат, заминавай. И казва: ще ти направим такъв трик, че сега оттам, където тръгваш, в Германия трябвало да пътува от Китай, оттам сега ще те върнат. Айде, що ми искаш малко да обикаляш, ето ти сега, там да те върнат. Брата взима паспортчето, влиза в самолета, пристига в Германия. И там паспортното бюро, което е там, отново ги чакат, моля, дайте си документите. Брата отива, подава същият паспорт. И там са мъж и жена и гледат паспорта, гледат го него и те казват: бе,
Господине, луди ли ни правиш? Няма как да те пуснем в Германия. Това не си ти. Това е паспорт на някой друг. Даже не си приличате. И брата си спомни думите. Няма да говориш. Трябва да мълчиш. Той мълчеше и само се усмихва. И тогава те, докато се закамвах и говорих, и казаха, що пък да не влезеш? Добре дошъл в Германия. Сложили му печата и го пуснали. Скъпи приятели, духовният човек се доверява дори пред опасностите. Когато не знаеш и не разбираш, Господи, как ще ме пуснат? Видимо, няма как. Но духовният човек има това, което естественият няма. И то е връзката с Господа, доверието, подчинението и послушанието. Затова ние трябва да разчитаме на Господа във всички неща. От този грешен човек, за когото Павел казва, да стане човек, който цени Божията правда, да благоговее пред Бога и да ходи по пътят на преобразяването. В Библията ни се казва, че апостол Павел малко по-късно разбира тези истини. Той е служил на Господа, но като естествен човек. И докато е служил на Господа като естествен човек, не е разбирал дълбочината на спасението в Христа. Дори е заставал до там, че да презира Христос. Дори е заставал до там, че за него Словото Христово или кръста да бъде съблазън. Дори е заставал до там, че да гони хората и без да му смущава сърцето и съвестта нещо, да ги влачи, гони и убива. Това е било за естественият човек, който е служил на Господа с естественото си разбиране. Но сега, когато е поканен, когато се срещна с Христос, когато настъпи преобразяване на живота му от една среща с Бога, тогава той казва следните знаменити, важни, дълбоки и изпълнени със съдържание думи. Филипяни 1 глава, 21 стих. Нека да го прочетем. Филипяни 1 глава, 21 стих. 1:21. Четем заедно. Защото за мене да живее Христос, а да умра, придобивка. Скъпи приятели, духовният човек мисли така. За мене е всичко, което ще живее от тук напред. И всичко, което ще ме радва тук за напред. Няма да бъде светските неща. Естествените неща на света, те не радват. Те по-скоро само мамят и след това ни оставят в небрано лозе. Но за апостол Павел, за мен е да живея Христос. Христос да придобия. Това беше неговата прицелна точка. Духовният човек си поставя прицелна точка. Искам да го имам този Христос. Искам го за мой Бог. Искам го за мой Спасител. Искам да живее в сърцето ми. Докато естественият човек казва, аз го имам. Макар и неофициално. Да, отивам и се моля. От време на време слушам, събират се сутрин преди проповедта, изнасят съботно училище. Не всичко разбирам и в съботно, не всичко разбирам и от проповедта. Ама отивам на църква и за него това е задоволително. Естественият човек никога не разбира дълбочината на истината. А ако моят живот не е Христовият, тогава моят живот не е живот за мен. Това трябва да мисли духовният човек. Ако моят живот, ако моите планове не са за Господа, тогава ние не сме живи. Има ни, но ни няма. Тук сме, ама май ще останем само тук. А ние се готвим за дълбоко преживяване на радост чрез Христа в Небесното Царство. Бог ни е приготвил място. И Бог е приготвил небесно място, приятели, за духовните хора. Естественият човек ще остане със своята логика. Духовният човек ще остане с вярата, която няма очи. Живота ми се осмисля, когато в цялото мое поведение се отразява Христос. Наслада ми е, когато живея като Христос. Не бързам да се държа като светски човек. Никога не изговарям думи, които да изпребарат мисълта ми. Лесно ли е, приятели, постижимо това? Добре знаем, че не е лесно. Но за мен вече да живее Христос. И всичко, което правя, ме радва, защото го правя като Христос. За мен цялото ми поведение е отражение на Христос. За да стигнем до това положение, естественият грешният човек, явно е необходимо да настане някакъв дълбок и вътрешен прелом и промяна, която може да ни доведе до промяна на мисленето,
във вършенето на нещата, които ме водят към подбуждания, и тогава стремежите и целите, които имам в този живот. Може да настане тази промяна, ако сменим приоритетно местата, които днес водят естественият човек с нещата, които се води духовния. Такава промяна не може да се постигне с всичките събрани човешки усилия. Тези неща са скъпоценен дар от небето. Бог не може да даде нещо, което не цениш. Бог ще ти го даде и то ще има своето влияние и действие. И то ще се изпълни с онази сила, която е необходима, само ако бъде ценено. Човек може да чете Библията, но никога да не я разбира. Човек може да има Библията и тя никога да не е отворена за четене. Но духовният човек живее с нея, с нейните истории, с нейните истини. Той винаги знае, че най-голямата поука, която може да извлече за себе си, е записаното Божие Слово. Трябва да искам искрено с цялата си душа да вършим добро пред Бога и да каже: вече не мога да се върна назад. Тогава ще станеш духовен човек. Но ако често пъти стигнеш до някъде и след това пак се върнеш назад, стигнеш до някъде и пак се връщаш назад, сам ти си отговаряй дали си естествен или духовен човек. За духовния човек няма връщане назад. Станах Христов, вече се предадох в ръката му и за мен да живея е Христос. Това може да се извърши само едно нещо. А ако срещнеш Бог в живота си, както Павел го срещна. Павел тръгна като господар, но сега падна в прахта като слуга. Срещна Христос на колене, в бесилието си, в своята безпомощност. Беше тръгнал с арогантна гордост, но сега застана пред Христос, просещ неговата милост. Много са случаите, с които трябва да се съобразим, които са записани в Божието Слово. Павел се промени, защото срещна Христос. Моисей се промени, защото срещна Бога. И тогава той беше един обикновен пастир, но тогава, когато се срещна с Бога в горящият храст, животът му вече бе живот отдаден в служене на Бога. Скъпи приятелю, помисли, Исаия бе обикновен човек, но срещата му с Бога във видението, Исаия 6 глава, когато бе взет въглен и допрян до устата му, Исаия бе вече друг. Еремия, обикновен човек, но за него се казва в първата глава: още преди раждането аз те поставих над народите, за да бъдеш духовен водач, духовен човек. И за да стигнем до преобразяване, можем да станем само тогава, когато има виждане за нещата, които Бог прави. Само за нещата, които Бог прави. Скъпи приятели, бих искал да насърча всички ви. Сега е времето не да се плашим, а да се мобилизираме, да искаме от Бога ревностно Святия Дух, за да може да изхвърли онези неща от нас, които няма как с тях да тръгнем към небето. Да искаме Бог да утвърди вярата ни сега, защото сега се изпълняват библейски пророчества. Сега е времето, когато трябва да станем духовни хора, а не да ставаме от духовни на естествени. Напротив, от естествени. Целта на Бога е да ни превърне в духовни хора. Защото Бог беше създал така човека, духовен. Затова ние, когато си отидем у дома, отново това ще бъде водеща част в живота ни. Но не само в бъдеще, но за тези, които сме приели Христос и днес. Библията ни казва, че онова, което може да ни се случи, е Деяния на апостолите, 26 глава, 9 стих, малко повече стихове. Деяния 26 глава и отиваме към заключителни разсъждения. 9 стих. И аз си мислех, че трябва да върша много неща против името на Исус Назарянина. Тогава до 13 стих, който извърших в Йерусалим, понеже затварях в тъмници мнозин от светиите, като се снабдих с власт от главните свещеници и за убиването им давах глас против тях
И като ги мъчех много пъти във всички синагоги, стараех се да ги накарам да хулят и в чрезмерната си ярост против тях, гоня ги даже и по чуждите градове, по която работа, когато пътувах за Дамаск, с власт и поръчка от главните свещеници, попладне царю видях на пътя светина от небето, която надминаваше слънчевият блясък и осия мен и тия, които пътуваха с мен. И знаете историята, като паднах и какво се случи с него. Ей, скъпи приятели, нищо ново под слънцето. Но това, което Павел сега признава пред Агрипа, е, че всъщност няма как да не се преобразиш в момента, в който срещнеш истински Христос в живота си. Не бях покорен на небесното, а бях покорен на това, което бе естественото. Затова днес това, което става приоритет в живота ми, 19 и 20 стих, искам да го прочета. 19 и 20 стих. Затова, царю Агрипо, не бях непокорен на небесното видение, но проповядах първо на юдеите в Дамаск, в Ерусалим и в цяла юдейска земя, а после на езичниците да се покаят и да се обръщат към Бога, като вършат дела, съответни на покаянието си. Ето това е проповедта на апостол Павел пред Агрипа. Това са неговите думи днес и към тебе, скъпи приятелю. Един проломен момент, когато срещна Христос в живота си. Но не разбираше и затова въпросите днес са поставени. Въпросите на Павел: Господи, кой си ти? Но ти си заел с една мъчна работа, му каза Христос, да риташ срещу острото, да риташ срещу остен. В началото това беше само една среща, но след това Христос и Павел станаха завинаги вечни другари. Така, приятели, по-късно разбираме, че Павел много държи на това видение. С това се хвалеше, с това започваше своята проповед, с това той показваше своята среща и преобразяване, което Христос направи в него. От естествен той стана духовен. Това видение го направи християнин. Тази среща, моя и твоя, трябва да ни направи християни с Христос. Най-после се яви и на мене, каза в 1 Коринтяни 15 глава 8-9 стих. Най-после, аз, който съм най-нищожният, сега Господ намери начин да ме преобрази, да ме направи духовен човек. Така, приятели, в Библията ни се казва: обърнете внимание на какво всъщност се набляга в 1 Коринтяни 9 глава, 1 стих. 1 Коринтяни 9:1. 1 Коринтяни 9:1. Не съм ли свободен? Не съм ли апостол? Не видях ли Исуса нашият Господ? Не сте ли вие моето дело в Господа? Той се хвалише с това, че видя Господа. Той се хвали с това, че стана духовен човек. Той се хвали с това, че и занапред ще продължава да живее духовно. Не видяхте ли тези неща, които аз видях? Защото промяната започна, когато видях. Не обръщайте внимание на естествените подбуди, които често пъти ни поставят във вражда с Бога. Да се смени цялата ни философия и мировъзрение, за да се бори срещу предишните си убеждения. Това трябва да ни доведе, скъпи приятели, нашата среща с Бога. До там трябва да стигне духовният човек. Промяна на идеите ми. Вече за мен не е радост на парче, а то е радост и веселие, когато живея в Господи в Неговото присъствие. Вече не съм жалък роб, който търси, макар и малките трохички на този свят, за да се насладя и радвам, но нези глупави неща, които след това ми нанасят болка и рани. Затова ние трябва да търсим това, което Бог ни говори, да гониме истината и да я следваме всеки ден, за да се стигне до нея, когато стане част от живота ни. Така обаче, ако ние се превръщаме в естествени хора, ние живеем сякаш сред пустиня и един фалшив мираж. Така казват, че живот, който е живот на духовност, не радва на земята,
Но трябва да ви кажа, че онзи духовен живот на земята е винаги по-сигурен от онзи, който е неестествен човек. Защото при естественият е винаги тези неща. Я стане и я не стане. Докато при духовният ние очакваме всичко да се изпълни. Той реши да следва не светската слава, но се реши да разбира и следва не естественият човек, а духовният. Ревностен гонител и казва по закона даже непорочен, но сега разбираше колко далеч е стоял от Бога, колко далеч стоим и ние, когато си мислим някой път, че това, което ние правим, естествено продиктувано от естественото ни поведение и разбиране, а не от духовният човек, ние винаги ще следваме фалшиви пътища и естествено неправилни теории. Всичко, което трябва да знаем, е, че всъщност не трябва да бъдем формалните фарисеи, главните юдеи, които са били в това време. И аз бях ревностен, казва Павел, но моята ревност не струваше нищо. Тя ме водеше единствено до нараняване на хората от църквата, до гонение и смърт. Това, което съм считал за важно, сега го разбирам, че е било най-грозно и най-страшно. Всичко считам за измет, само Христа да придобия. Филипяни 3 глава, 7 и 8 стих. Сега вече за мене нищо по-важно няма от това да стана духовен човек и да следвам Бога. Той заразява с вярата си, убежденията си, още много християни в този свят, ползвам жаргонни думи, за да може да им покаже, че няма как да останеш естествен при положение, че срещнеш Христос в живота си. Пое по пътят, който води към небето, а не към погибелта и отстъплението. Разказва за своите неволи в този свят, че е бил бит, често пъти гонен, често пъти удрен стояги, но за него е било радост да извършва Божията воля. Скъпи приятели, в заключение какво да кажем? Нека да знаем тези истини, които Бог ни оставил. Вече едно ме интересува. Това, което срещнах по пътя на преобразяването. Срещнах Христос. Моята цел е Христос да придобия. Естествени и духовни. Две категории хора, които ще посрещнат Господа. Дано да бъдем от духовните и да го посрещнеме всички заедно. Но ако не си духовен, защо не помолиш Господа днес? Бог щедро ще ти прощава. Бог щедро ще ни води в пътят на истината и тогава ще ни подари тази спасителна вяра, която ще ни води до духовност и духовен човек, който ще угажда и живее всеки ден за Божията воля. Амин. Скъпи приятели, сега да завършим с молитва, но преди това искам да кажа няколко съобщения, които са важни за нас. Всички, които карат библейски курс при брат Вало, в 17 часа, ако ме гледат, трябва да бъдат тук в църквата, за да може да се организират за среща, която ще бъде организирана видеосреща с някаква програма. За повече подробности в 5 часа тук, в църквата няма да имате събиране, но доточните коя ще бъде програмата, каква ще бъде платформата, за да може да бъдете заедно. Благодарим и на всички онези хора, които са дарители, благодарим. Имаме 200 лева за нахрани ближния и 400 лева дарение за църквата. Благодарим от сърце на групата от Италия, от сестра Ката. Бог да ви благослови. Благодарим за скъпата жертва, която правите. Оценяваме всичко това, което прави един духовен човек за друг духовен. Бог да ви благослови всичките. И ако сме живи и здрави, ще се срещнем и видим в понеделник от 8:30 с програмката Just Meet. Тези, които не разбирате, не знаете, моля потърсете брат Арсо или някой, който борави добре с тези неща, за да ви помогнат да влезете и да участвате в нашите духовни дискусии, които ще водим в интернет. Бог да ви благослови. Сега искам да завършим с молитва. Господи Небесен, благодаря ти за това, че ни каниш да бъдем духовни хора. Боже, още стои в нас естественото, което не разбира волята ти. Противи се на всяко
нещо, което ни води към спасение. Моля те, Татко, помогни да те обичаме, за нас да бъде опитността ни, срещата ни с теб и това да ни държи живи християни. Моля те, Татко, слаби сме вече, сили няма в нас, затова моля те, укрепи ни, дай ни победа всеки ден. Татко, обещал си, че няма да се бавиш. Господи, не познаваме толкова много времената, но много те моля, ела по-скоро. Амин.